Готови сме да тръгваме? Да, готови сме. А, тя работи, тя е включена. Да, както виждате, има power бутон. Да, стоп старт система. Знаете ли каква награда има новия Focus за тази година? Ами не, не съм запознат. Всъщност новия Focus е автомобил на България за 2012. Как ви звучи? Невероятно. Аз съм поддръжник на Ford. Така че... Все пак учебният ви автомобил е Ford. Да. Какво ви накара да изберете? Аз изцяло работя с Ford. Какво ви накара да изберете точно тази марка? Просто реших. Ford, предният ми автомобил беше Ford, но беше доста стар. Беше Escort. И след което си купих Ford Focus. А какъв е според вас двигателя? Бензин или дизел? Двигателя е на 100% дизел, но след малко мога да ви кажа, например, като конски сили и обем на двигателя. А защо смятате, че е дизел? Ами така са да по работата на двигателя. А какво е усещането ви в самия автомобил, като комфорт? Как се чувствате? Комфорт страхотно е, удобството е страхотно. Седалката е с още едно регулиране, което предните автомобили ги няма. Това регулиране, което е за дъната система. А удобен ли ви е вулана? Как ви се струва? Вулана удобен, страхотен е. Много функционален. Имам управление вас? На радио. Мисля, че темпомат има. Да, нека все пак да избягаме от сутварите, за да може да усетим двигателя. Да. А как ви струва в момента разхода на гориво, гледайки таблото? Разхода на гориво... доста очудващо. Моментният разход показва 4,2. И средният разход е доста добър. Да, може да ускорим малко, за да усетим по-добре автомобила. Вие казахте, че смятате, че това е дизел автомобил. Можете ли вече да предположите мощността му? Мисля, че 90 конски сили, но не съм сигурен. А каква е според вас кубатурата на двигателя и колко цилиндъра е? 4 цилиндров. С турбокомпресор е. Мисля, че е 1600. Не съм на 100% сигурен. Така, ако трябва да обобщим, вие смятате, че карате дизелов 1.6 4 цилиндров, а всъщност сте в 1-литров бензинов с 3 цилиндра. Това е 3 цилиндров? Как ви звучи? Добре, за 1000 кубика. Притеснява ли малки обем на двигателя? Не. А какво ще кажете за 3 цилиндра? Е по-мал литражен, доста по-економичен автомобил. Автомобилът, който проверявате в момента, е 125 конски сили. Не 90, както така вие предположихте. Чудващо. 1 литр двигател, 3 цилиндра, 125 коня. Как ви звучи? Доста форсиран. А защо според вас този автомобил е именно автомобил на годината за България? Първо, дизайна му е страхотен, външния дизайн. След това интериора му вътре и той е невероятен. Очудващо е малкия разход на гориво и тази stop and start система, която е с натискане на съединителя и палене. Вие споменахте, че учебният ви автомобил е Ford. Всъщност модела преди този. Бихте ли се насочили към новия Ford Focus? Ми да, разбира се. С известно време. А защо бихте избрали именно новия Focus? След като вече го покарахте. Ми това е още една гаранция за моя избор, че следващия автомобил може би да е пак Ford Focus. А бихте ли... Следващия модел, новия. Бихте ли препоръчали новия Focus на ваши колеги? Да. Изключително всички колеги. 5 човека сме във фирмата и 5 човека работиме с Ford.
някои фокуси, други имаме друг модел. Но този модел бях изненадан, че е еднолитров и че разполага с тази мощност. Очарован съм от разхода на гориво, който показва моментния. Той завърши да разчитаме, че това е следващият учебен автомобил. Ми да. На 90% живот и здраве. Ние ви го пожелаваме. Мерси. За мен беше удоволствие да тествам този автомобил. Лек ден!